Здравейте! Благодаря ви, че уважихте нашия брифинг. Той е във връзка с вчерашното наше предложение на Възраждане, с което предлагаме всички пенсионери в държавата да получат по 100 лева добавка към пенсията си за предстоящите празници, великденски и други такива. Предложението ни е във връзка с това, че от ГЕРБ ДПС СДС внесаха предложение, което казваше, че всички пенсионери под линията на бедността трябва да получат по 75 лева добавка за великденските празници. Ние от Възраждане казваме защо само пенсионерите, които са под прага на бедността. С какво примерно един пенсионер не заслужава да получи великденска добавка, който има, да кажем, пенсия от 528 лева, която е с 2 лева повече от прага на бедността. Да не би този пенсионер да е по-малко беден от останалите. Затова ние от Възраждане внесахме такова предложение, с което искаме да коригираме тази дискриминация и несправедливост. Много е важно да се уточни, че предложението на ГЕРБ ДПС не е подкрепено финансово. Докато ние от Възраждане сме внесли предложение, с което казваме откъде ще дойдат средствата, с които ще се осигурят средствата за добавките за тези пенсионери, както за Великден, така и за Коледа. Съответно могат да се донесат тези средства. Като казваме, че от допълнителното задължително пенсионно осигуряване, от сметката на допълнителното задължително пенсионно осигуряване, от април месец до края на годината да се прехвърлят към сметката на към държавното обществено осигуряване. Така в сметката на ДОО ще постъпят над 1,5 милиарда лева, с които средства ще се подсигурят тези пари за допълнителни добавки към пенсиите и също така ще остане 1 милиард, който ще покрие част от големия дефицит в държавното обществено осигуряване. Това не се ли превърна в предизборно надпреварване, кой повече ще даде и кой повече предлага? Борисов го определи като надцакване. Така, надцакване, аз би казал, че ГЕРБ ДПС не е точно надцакване, защото ГЕРБ ДПС направиха нещо, което не трябва да правят. Опитаха се да направят предизборен популизъм на гърба на българските пенсионери. Едно такова предложение, според нас от Възраждане, трябва да излезе от Комисията по труда и социална политика, заедно с подкрепено от всички политически формации в тази комисия. И ние точно това ще предложим днес на заседанието на комисията, в която вчера, забележете колко подло беше направено всичко това нещо, ГЕРБ ДПС вкараха такова предложение и днес веднага се прави комисия за във връзка с това предложение, което е в разрез с правилника на Народното събрание.